След като предварително разпробих ламарината, скоростта на работа се увеличи многократно. Също така много полезен инструмент е ето това блокче за пробиване, тъй като винтовете, когато се слагат на горната част от вълната на ламарината, което е много по-правилно, отколкото практикуваното от повечето в момента майстори в долната част на вълната. Там се слага много по-лесно винта, но е изложен на много повече атмосферни влияния. Това може да го проверите навсякъде в интернет и в YouTube има информация. И е логично, разбира се. Така че в момента работата върви много добре. В началото това не го бяхме предвидели и съответно доста по-бавно се работеше. Имаше грешки, които се налага да се поправят след това, което не е оптимално, но се учим в движение. И тази система в крайна сметка, макар че направи се сам, е силно препоръчително да се монтира, особено покрива, от специалисти. Но, както виждате, не е невъзможно. Аз за пръв път правя нещо изобщо по покрив. Мисля, че се получава доста прилично. Относно мембраната, тъй като ще има въпроси, ще има коментари защо няма летви и контралетви. Тази мембрана е предвидена да се самовентилира с един допълнителен слой върху нея от 3D оплетен полипропилен. Това, макар че е компромисно решение, в случая мисля, че ще работи добре, защото ламарината е вълнообразна и позволява вентилация допълнителна. Ако беше фалцова ламарина или някакъв друг продукт, който е както са ламарините имитации на керамиди или клик системите, там бих предпочел да си работя с летви и контралетви, но тук решихме да експериментираме. Ще тестваме, когато стане по-топло другата година, как се получават температурните разлики отгоре и отдолу на покрива.